И какво става, манечета? Почваме новата поредица в NoPixel. За тези, които не знаят, NoPixel е един, може би, от най-уникалните сървъри за ролплей в цялото 5M Community. И имах възможността да вляза в NoPixel, да го пробвам. Мисля да стартираме малка поредичка на нашия персонаж Тони. Се надявам да ви хареса. И да, ако е така, абонирайте се, харесайте видеото и скоро може би ще пуснем и втора част, ако видя интерес при клипа. Така че нека да започваме. Пускане в този апартамент. В смисъл, аз съм си направил герой, просто да не го гледате как се занимавам. Не съм играл до сега, наистина това не е първото влизане. Това е мапа. Интересен е. Със сигурност има какво да се види от този сервер. В смисъл, филчерите му са просто уникални. Но като за първи ден мисля да си намерим работа от телефона, който телефон не се отваря. Не знам защо. Може би трябва да го сложим тук, да. Ето го, да. Явно е това, да. No Call History, да. Иначе инвентаря и той е също много хубав. Имаме SIM карта. Интересно. Явно трябва по някакъв начин да я сложим. Open SIM slot. Ясно. Имаме и храна в нас, която не знам защо е развалена почти. Ще гледам да използвам сега хот-дог. Нека да го изядем. Добре, супер. И нека да излизаме. Добре, мислех, че ще ни пуснем както нашите български сервери, но явно тук е много по-измислено. Има някаква турбичка там. Колето нещо или... Пикъп. Взехме някакви работи. Но не мисля, че ми трябват, така че ще ги оставя отново тук. Може да са на някой. С апартамента ми кой беше, не знам, но мисля, че няма да е нужно да се връщаме. Сме на етаж 5. Има асансьор. По-добре да вземем стълбите. Предполагам, че ще стане по-бързичко. Като за първи епизод мисля да си намерим някаква работа, защото като гледам имаме $100 в нас. В банката не знам как можем да видим по някакъв начин. Банк, не, ясно. Значи може би ще трябва да отидем до банкомат. Много е тъмно. Надявам се, при вас се вижда добре, но ще увеличим малко. Колко ще да го увеличим. Много хубаво върви сервера. Беше с 500 скрипта, ако трябва да съм честен. Това е много, като за Cubo сервер особено. Но наистина... и графиките са, и колите са някакви... Ако не мога да взим. Явно не. Добре, какво можем да работим? Това какво трябва да е? Rental car. Може да рентнем нещо. Ето го нашия човек. Rent vehicle. Какво стана? Ясно. Аз нямам толкова. 600 е най-ефтината. Не, аз нямам толкова. Добре, какво има? Телефон, нещо, работа. Губер, какво е това нещо? Това може би нещо като такси, нещо. Job център, това не трябваше. Има интересни работи. Да, ето пак отново Губер. Може би това е такси, нещо такова. След GPS. Да. Трябва да отидем чак до там. Но скоро ще отидем. Интересно. Добре, ще го кътна набързо и като сме там, ще се върнем. Така. Стигнахме най-сетне. Може би трябва да говорим с този човек. Хейте, така. I want work. Влизам на смяна. Сега чакаме, или? Това дали е наш текст там? Може би.
О! Добре, не е нещо. Не трябва да правим, може би, нещо с приложението, да. Ето, да, съм драйвер. Ага, демек сега чакаме. Оп, за $12. Това мисля, че е уникално малко. Се надяваме другите... borrow такси. You already have vehicle. Къде ли? То има гараж. Ето паркинг, да. Да не от... Оп, ето. Да, може би. Ето го моето такси, да. Супер, че черничко. Само забравих да спомена, понеже сървър е американски, не е български със сигурност. И съм може би на около 100-150 пинг и някои неща може да зарежат малко бавничко. Но, нали, да знаете просто. Също за тези, които горе-долу разбират английски, аз не че го знам перфектно, но мисля, че мога да се оправям. За тези, които разбират, нали, предполагам ще разберат какво си говорим. За тези, които, нали, не знаят много английски, ще гледам да превеждам това, което мога и което знам. И като цяло, да, това ще е. И сега чакаме клиент. Нека през това време да разгледаме какво има в самия сървър. Да, понеже някои неща още зареждат, както казах, и може да имам в момента малко дроп на FPS-а. Това съм си го включил горе да го гледам как е. Това са хора. С маски. Не бих... Може би няма да ходя при тях. Знам ли какво може да стане. Тук има някакъв бар. Да, Liquid. Интересно. Нека да отбием тук. Докато чакаме да разгледаме какво има от друго. Видяхме Exchange, това Electronic Store. Може би оттам се купува нещо за телефона. Това какво е? Charge Station. Това може би нещо за телефона отново, не съм сигурен. Това какво трябва да е? Suns Buns. Интересно какво ли ще е това. Wondermat. Това е общината, интересно, там не съм виждал. Да, това е болницата, това е Pawn Shop. Това какво е? Fireman. Fire Station. Те си имат явно и пожарникари. Интересно. Това е Paywall. Може би от тук си взимаме заплатата, нещо такова, така си мисля. Това е някакъв музей, но предполагам ще е за обери, за какво друго може да е. Доколкото съм гледал и знам това, което е Exchange, не знам като цяло за какво се използва, но съм виждал, че в него правят обери и може би само за обер. Оп! Ето и първата ни поръчка, която ще вземем. Grove Street, $75. Добре, тръгваме. Отиваме към Grove Street. Този клип ще е малко кратичък, но ще гледам другите да са малко по-дългички, зависи ако вие, нали, че има интерес към самата поредица. Със сигурност ще са по-дългички. Но сега мисля да направя още една-две поръчки и това да е за началото на този епизод на тази поредица. Тук също така... майко, FPS-а ми. Също така няма къстъм коли, но самите коли на NoPixel са направени така, че да изглеждат като марковите коли. Прано видях една кола като Dodge, също една като Mercedes. Скоро, нали сега, ако мога да видя някъде, ако някой е мини, да ви покажа. Сега тази, нали, тази си е напълно дефалт кола. Тази, например, да, това може би е нещо като Golf или нещо електрическо. Тук има някакъв пар отново. Това видяхте ли го си, едно е като Mercedes. Но просто нямат логотата, защото знам, че ако има лого, май е проблем за сървъра. Много гадно ми дропва FPS-а тук, не знам защо. Може би, защото ми зареждат мале. 30 FPS, ужас. Моят компютър, нали, не е от най-хубавите, най-мощните, но... Нали,
Надявам се да не ви пречи това, че понякога дропва. Тук интересни работи има. Тези не съм ги виждал до сега. Може би са някакви генг територии, така да го кажем. Къде е нашия клиент? О, ето го. Той... Ага, трябва да му свърнем. Хайде бе, приятел. Да им до къде иска да го закараме. Той по-бавно не може да се движи явно. А много пиксел пише отзаед на колата. Много готино. Хайде, хайде. Къде искаш да отидем? Много да, тук със сигурност просто имат такива сгради, които предполагам заради тях може би ми дроп. Мале, както казах, може Stop Driving Dangerous Fuel, като съм... О! За тези, които нали, много не разбират, в момента ми казаха по телефона, че трябва да карам по-внимателно и в момента ще ми кътнат от самото заплащане. Интересно. А парите къде са? В мен ли са или... Не. Да, може би трябва да отидем до... Ето тук. Ще отидем набързо и ще приключим видеоклипа за сега. Се надявам да ви е харесал също, много пак казвам. О, какво е това? Майко мила. Ти са нещо като мол. Кристал или мол или казино. Ще ги разгледаме и тях в следващите епизоди. Сега главно да дойдем, да видим дали от тук можем да си вземем парите. Или може би... Оп, ето пак такова като Мерцедес. Оп, ние го пропуснахме. Вратата нещо се отваря, затваря. Оп, съжалявам, че минавам тук. Може би е долу под нас. Оп, ето го. А, не. Това е нещо друго. Пей. Това е някакъв магазин. Магазин за дрехи. Get Stylish. Ясно. Това е, да, магазин за дрехи. Както казах. О, интересно. Тук се взимат... Явно, да, магазин за дрехи. Добре. Това ще е за сега, понеже не мога да клипа да е толкова дълъг, за жалост. Надявам се клипа да ви е харесал. Ако е така, абонирайте се, харесайте видеоклипа и ще се видим следващия път. Нови срещи!